О, скандално, пичове, здравейте отново, скъпи приятели, драги зрители, слушатели, радиомечтатели. Няма чакай, въобще няма какво да чакам. Това е отново играта между Fatal Fracture и Попов Бицепс. Ако не сте разбрали какво стана в игра номер едно между тия двамата, потърсете се из нашия YouTube канал, ще намерите клипчето, ще се посмеете малко, ще се порадвате с нас, така че това е вече реално последният четвърт финал, който ще наблюдаваме в този съботен ден. Победителя от тази игра отива директно на полуфинала, класира се за него, където ще се изправи срещу своя опонент утре от 17.00 часа в този неделен ден. Това е Стабър, неговия опонент. Точно така, срещу Стабър. Така, имам само малко интересни... Няма интересни, нищо интересно няма. Ма момчета, защо? Кой го прави? Чакай! Прете! ПВС! ПВС! Психар! Ще получиш... Но капа! Ей, вече сме добродушни, брате, и сме човеци, разбираш ли? Да, брате. Ние сме човеци, брате. Че сега този път... Какъв пел на музиката, бе? Добре. Аре, почвате се, да. Почват се вече двамата. Летат сънстрайкове мощно, бичове, тупаници. Моля те се. Аре, моля ти се, въртле, поне на края, на последната игра, да не се оцелат. О, обаче на. Отива надолу. О, ето, намери го и това ще бъде девичен за господин Попов Бицепс. Fatal Fracture, който няма казва се с какво правихме, трябва да гледате другото ключ за резервите. В крайна сметка успява да победи и ще се изправи срещу Ставър в полуфинала утре от 17.00 часа. Олелел, майко мила, да девичета донгер е вертинг стрия. Искам да кажа, още не си спрял записа. Не съм спрял още записа. А? Не, още не съм. А, добре. Значи, има някои неща върте, които за инвокър давят ти от си. Да, честито на Fatal Fracture, който успя да си намери място в полуфинала. Четиримата полуфиналисти са именно Blindsided, Impact, Stabber и Fatal Fracture. Утре от 5 часа наистина ще гледаме техните игри след обяд и... Да, нали, това не е Dota 2 же чемпионшипа, така че ще се след обяд игрите. Който ни познава от по-отдавна ще разбере защо е тоя лав. И... Сега има да изтеглим някакви йотини работи, бе. Да, това е в общи линии от днешния съботен ден. Какво се случи в утрешния ден, предстои да разберем.